Този клип е за гонене на дух на депресия. Симптомите, които може да се появят, ако имаш дух на депресия и има реакция от негова страна, са кашляне, оригване, прозяване, малки или наистина огромни прозявки, позиви за плюене, понякога повръщане, болки в главата или в части на тялото, напрежение, повдигане по тялото. Също така може с много сълзи да излезат. Това са симптомите на излизането на нечисти духове, когато сега ще ги гоним в името на Исус Христос. Би трябвало след прозявката или след кашлянето или след тези сълзи или плюенето да ти олеква. И така и става. Ако чувстваш края на този клип, че още не си напълно освободен, понякога е подвеждащо, понякога духът, нечистият дух, излизат няколко духа, обаче остават други и се крият и на човека му е олекнало. Трябва да се продължава с клипа. Затова ви съветвам поне половин час, 40 минути да превъртите този клип, който ще е по-малък като продължителност и съответно в същото време да не говорите на глас, да не се молите, на ум да се отричате от този дух. Това, което аз казвам, вие да го казвате в общи линии, да се отричате, да му казвате аз те мразя, напускаме в името на Исус Христос, ти си победен на кръста, аз се отричам от теб, да воювате в ума си, за да може въздухопроводът да е свободен, понеже така излизат най-често, понякога излизат с сълзи, разбира се, има други начини, но това е най-често сещания начин. С това дайте да говорите. Добре. Започваме с гоненето на духа на депресия. Ще чета Словото Божие и ще заповядвам в името на Исус Христос и Господ ще те освободи. За Христос се казва в Колосания 1 глава 13 стих, който ни избави от властта на тъмнината и ни пресели в царството на своя възлюбен Син. Който ни избави от властта на тъмнината. Кого избави? Вярващите. И ни пресели в царството на своя възлюбен Син. Ти си преселен от властта на тъмнината и си преселен в царството на Божия възлюбен Син. В името на Исус Христос, всеки дух на депресия, излез от моя брат и излез от моята сестра, победен си, а моя брат и моята сестра са преселени от твоята власт в царството на своя възлюбен, на царството на Божия възлюбен Син Исус Христос. Затова всеки дух на депресия, в името на Исус Христос заповядвам ти вън! Вън! Откровение 12:11. А те, вярващите се говори тук, се говори, че победиха дявола, а те го победиха чрез кръвта на агнеца и чрез словото на своето свидетелство. Сега аз те побеждавам чрез кръвта на Божия агнец и заповядвам на духа на депресия да напусне моя брат и да напусне моята сестра. В името на Исус Христос вън! В името на Исус Христос заповядвам вън! Ти вярваш, че има само един Бог, добре правиш. И бесовете вярват и треперят. Яков 1:19. И бесовете вярват и треперят. Ти, дух нечист на депресия, напусни моя брат в името на Исус Христос. Навън! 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 Излизай! Напусни моята сестра. В името на Исус Христос. Навън! Сега е съд на този свят. Сега князът на този свят ще бъде изхвърлен вън. Йоанна 12:31. Сега е съд на този свят. Сега князът на този свят ще бъде изхвърлен вън. Амин, аз го вярвам. Дух на депресия, вън от моя брат. Напусни! Напускай нагоре и навън, нагоре и навън, нагоре и навън, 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 навън. Излизай, излизай, излизай нагоре и навън през неговата уста. През нейната уста навън. Ти ще излезеш сега от моя брат и ще излезеш от моята сестра, понеже Христос те е победил на кръста на Голгота преди 2000 години. Ти си вече победен. Излизай в името на Исус Христос, заповядвам вън! Излизай! Излизай! Сега е съд на този свят. Сега князът на този свят ще бъде изхвърлен вън. Йоанна 12:31.
И така, понеже децата са същества от общата плът и кръв, той подобно на тях взе участие в същото, за да унищожи чрез смъртта този, който има властта, т.е. дявола, и да избави всички онези, които през страха от смъртта през целия си живот са били подчинени на робство. Евреи 2 глава 14 и 15 стих. Христос унищожи този, който имаше властта, дявола, и ни избави всички онези, и ни избави, които през страха от смъртта през целия си живот са били подчинени на робство. Сега, ти, който си подчинявал моя брат и моята сестра на робство, ти си победен, дори твой началник дявол да е победен. Напускай в името на Исус Христос, заповядам вън! Напускай вън! Напускай вън! Напускай! Победен си. Сам Господ каза в Марка 16 глава 17 и 18 стих: и тези знамения ще придружават повярвалите. Първо, това го добавям аз, и тези знамения ще придружават повярвалите, в мое бесове ще изгонват. Ти, дух на депресия, в името на Исус Христос заповядам, излез от моя брат, излез от моята страна, вън, излизай, излизай, победен си и не се връщай повече. Излизай. Излизай. Дух на депресия навън. Исус казва в Лука 10 глава 18 и 19 стих: чуй добре Божието слово, нечисти дух на депресия. А той ми каза: видях стана да пада от небето като светкавица. Ето, дадох ви власт да настъпвате змии и скорпиони и власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви навреди. Аз го вярвам това в Лука 10 глава 18-19 стих. Христос ни е дал власт на цялата сила на врага, включително и този дух на депресия. А с това дух на депресия ти сега ще излезеш от моя брат и ти ще излезеш от моята сестра. Ти излизаш, напускай сега и не се връщай никога повече. Откъсвам те от моя брат. Откъсвам те от моята сестра. Напускай! В името на Исус Христос напусни! Напусни! Защото оръжията, с които воюваме, не са плътски, но пред Бога са силни събарени на крепости, понеже събаряме зли помисли и всичко, което се издига високо против познанието на Бога и пленяваме всеки разум да се покорява на Христос. И сме готови да накажем всяко непослушание, щом стане пълно вашето послушание. Тук говори на вярващи. 2 Коринтияни 10 глава 4-6 стих. Затова запленявам този разум на духа на депресия и го изкарвам вън от моя брат. Напусни в името на Исус Христос навън. И от моята сестра излез в името на Исус Христос вън. Римляни 16:20. А Бог на мира скоро ще смаже Сатана под краката ви. А Бог на мира сега ще смаже, вярвам, Сатана под краката ми. Римляни 16:20. Дух на депресия, махай се от моя брат. В името на Исус Христос заповядвам. В името на Исус Христос заповядам, дух на депресия, махни се от моята сестра. Махни се. И чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име, дадено на човеците, чрез което трябва да се спасим. Деяния 4:12. Това име спасява, името на Исус Христос. Дух на депресия, махай се от моя брат. Махай се от моята сестра. В името на Исус Христос се заповядвам. Махай се. Махай се. Махай се. В името на Исус Христос заповядвам. Вън. Духът на Господа и Йехова е на мен, защото Господ ме е помазал да благовествам на кротките. Пратил ме да превържа съкрушените сърца, да проглася освобождение на пленниците и отваряне затвора на вързаните, да проглася годината на благоволението Господне и деня на отплатата на нашия Бог. От нашия Бог да утеша всички наскърбени. Духа на Господа Йехова е върху мен днес, понеже ме е помазал да проглася освобождение на моя брат и на моята сестра от дух на депресия. Вън! В името на Исус Христос, Божия Син. Вън! Който върши грях от дявола е, защото дяволът от начало се грешава. Затова се яви Божия Син да съсипе делата на дявола. 1 Иоанново 3:8. Затова се яви Божия Син да съсипе твоите дела, дух на депресия, съсипани са. Сега Бог те изкарва навън от моя брат и от моята сестра. Навън, излизай, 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 излизай. И не се връща никога повече. Вън! Вие сте от Бога, дечица. Говори на вярващи тук. Вие сте от Бога, дечица, и сте ги победили,
Защото този, който е във вас, е по-велик от онзи, който е в света. Аз го вярвам това. Че ние вече сме те победили дух на депресия. Ние вече сме те победили. Пак ще го повторя Словото Божие в 1 Йоаново 4.3. И вие сте от Бога, дечица. За християните говори. Вие сте от Бога, дечица, и сте ги победили. Амин. Ти, дух на депресия, си победен сега, излизаш от моя брат и излизаш от моята сестра. Защото този, който е във вас, вярващите, е по-велик от този, който е в света, дявола. Защото не се срамува от благовестието Христово, понеже е Божия сила за спасение на всеки, който вярва. Първо на иудеина, а после и на езичника. Божието благовестие е сила Божия за спасение на всеки, който вярва. И това благовестие звучи като това, че Бог прати своя роден син, за да не погине нито един, който вярва в него, да има вечен живот. И той каза сам, че ще познаем и истината ще направи свободни. Затова заповядам на всеки дух на депресия да се махне, понеже моя брат и моята сестра са свободни в името на Исус Христос, напуснете. А Господ е духът. И където е Господният дух, там е свобода. 2 Коринтяни 3:17. Където е Господният дух, там е свобода. Дух на депресия. Махай се. В името на Исус Христос заповядвам, махай се. Матео 18 казва така. Исус говори. Истина ви казвам, каквото вържете на земята, ще бъде вързано на небесата. И каквото развържете на земята, ще бъде развързано на небесата. Сега аз връзвам всеки дух на депресия в моя брат и в моята сестра. И ви връзвам един за друг. И ви изкарвам сега. И ви запрещавам, никога повече няма да се връщате в моя брат и в моята сестра. Напуснете сега в името на Исус Христос, заповядам вън. Напуснете, победени сте. Победени сте на кръста. Прилагам кръвта на Христос върху моя брат и върху моята сестра. Прилагам ги в името на Исус Христос. Да бъдат освободени от вас. Да бъдат освободени от вас. Тук се говори за Бог Отец в Колосяни 2 глава, 15 стих. И като обезоръжи началствата и властите, изведе ги явно на показ, като възтържествува над тях чрез Него, чрез Сина си. Вие сте обезоръжени. В името на Исус Христос заповядам всеки дух на депресия. Махай се от моя брат. Махай се от моята сестра. В името на Исус Христос заповядам. И както казва Божието Слово, днес е ден за спасение. Днес е спасителен ден. Затова всеки нечист дух на депресия днес ще излезе от моя брат и от моята сестра. Сега. Излезте. И не се връща никога повече. Това е за сега. Може да започнеш да го превърташ, братко, сестро. Този клип, ако все още имаш, и го прави това нещо по 3, по 4 пъти на ден, няколко пъти в няколко дена в седмицата, поне 4 пъти. Ако продължаваш да имаш акции, разбира се. Ако нямаш акции, пиши ми на info@maimunskula.hristiani.net. Значи имейла ми е info@maimunskula.hristiani.net. Ще го напиша имейла отдолу под самото видео, може да ми пишеш. Ако имаш реакции, но продължават, дълго време можеш пак да ми пишеш, евентуално може да се видиме по скайп, да се моля също така. Но ако няма реакции, а пък се угнетявам, и ако има реакции, но има нещо се задържа, не излиза напълно, чувстваш го как е някъде тук или на гърлото, но не иска да излиза, изследвай духовния си живот, питай Господа в молитва къде, какво, как си направил. Не винаги заради грехове, понякога са останали неща, понякога заради наследствени проклятия, понякога са просто понеже си човек е било широко отворен за нечисти духове, е била отворена врата чрез някакъв грях или чрез наследствени проклятия. След това влизат много различни духове, просто да живеят в този човек. Някои от тях дори не знам дали го огнетяват, но не се проявяват по своята си природа, дори само живеят в него. Така че те насърчавам да търсиш от Господа отговор, да се покайваш, да му се предаваш. Това е ключа. Ключа е в тебе, не толкова в мене. Ключа е в тебе ти да искаш да си свободен и да обещаеш на Господа, че ще му се предадеш напълно и че ще бъдеш негов слуга, слугиня, ако той те изцели. Обещавай му, искай, поправяй грешки с хора, искай прошка, връщай откраднато. Ако си блудствал, покайвай се. Ако си крал, връщай. Ако си лъгал,
също така поискай прошка най-малко от Господа, за да можеш да бъдеш опростен и да дойдат освежителни времена от Божието лице. Бога те благослови.